Огромни купчини, бетони и строителни материали са стоварени край пътя в местността Касева Чешма на 10 км от Русе. За това алармираха притеснени жители, които имат вили там. Строителните отпадъци се намират близо до Фазановото стопанство. Репортажът е на кореспондентите ни в Русе. Въпросното замърсяване на местността оказа се не отскоро, а още от миналата година. Не е ясно обаче кой е виновникът и защо изхвърля боклуците тук, а не на регламентираните за това места. Миналата година есента, не мога да бъда точен дали беше септември или октомври, видях първия самосвал с тия подобните камъни от някакви строежи, предполагам са излезли. Човекът ми попита къде да ги стовари. Аз нямах представа, но предположих, че хората, които идват вили нагоре от стопанството, искат да си направят черния път твърд, за да могат и в дъждовно време и в кал да пътуват там. Така си мисля. И тази цялата работа продължи активно миналата година, а тая година ми се струва, че 2-3 колеса идвали само. От регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите заявиха, че не са запознати за случая, но ще направят оглед на мястото. След това евентуално може да се търси нечия отговорност. А според закона за отпадъците, отговорността е на кмета на общината. И докато се намерят истинските виновници за нерегламентираните сметища, жителите на Касева Чешма ще продължават да минават покрай камарите строителни отпадъци, с надежда някой от институциите да им помогне.